какво е херпеса, който избива на устната или на лицето. При херпеса сякаш е оголена раната. Тоест, ранимост, може ли да кажем, че има ранимост? И някаква степен на язва, все едно раним съм и съм инфектиран също. Тоест, усещане, че нещо ме ранява. И също има усещане за това, че се вълнувам или че съм уязвим за малките детайли. И също така, забележете, моите емоции не загрозяват и ме карат да се чувствам неудобно. Тоест, тук има и срам от замърсяване, има и форма на самонараняване, има и форма на нека да кажем, малко нарушаване на красотата. Има неща, които пречат на красотата, има неща, които пречат на това нещата да са съвършени. И също това ми причинява смут, безпокойство. Звучи ли ви до този момент, примерно, окей? Има ли смисъл за теб? Има ли връзка с състоянието ти? Има. Добре. Другото, което е, доколкото излиза на устата често, нали, свързано е с говоренето, свързано е и с храната също и с лицето. Бих казал с фасадата, начина по който изглеждам в очите на другите. Ето тук има един момент на лека ранимост и малко че имиджа ми се разваля пред другите. Тогава какво ще кажем пак? С Богом на прецизността, нали? Тук ми се струва, че има болезнената нужда да изпипваме детайлите до край, да направим съвършените детайли, за да се харесаме на мама най-много и после, понеже ние сме искали да се харесаме на мама, сега правим всичко така, че то да изглежда съвършено, но то винаги се случва нещо, което да ни направи живота черен, защото малките детайли доказват, че не може да бъде съвършен. Окей, живота е съвършен дори в своето несъвършенство. Аз съм спокоен с това. Окей, аз управлявам се и се радвам и следвам живота. Живея живота, без да го насилвам. Не се опитвам да направя живота напълно съвършен. В това много малко нещо, ако увеличим с микроскопа, нали, или ако го снимаме и го наблюдаваме, ще видим всъщност, че това е форма на истерия, от това, че нещата не са съвършени. Но тя е много притихнала вече. Смисъл, много е овладяна, но всъщност в крайното си, ако я доведем до край, в крайната си степен, това е истерия от това, че нещата не стават по начина, по който ги искаме. Много далеч във времето е било толкова силно. Сега трябва да се случват много неща, но от време на време това усещане, че нищо не става по начина, по който го искам, заради малките детайли, които показват несъвършенствата на живота. Понякога това избива. И напрежението, че пак ще се изложим. Нали? Ето пак, т.е. че фасадата няма да бъде добре представена или съответно, че да, пред онези, които ни наблюдават, нещата няма да са съвършени. А те ще съдят за нашето съвършенство и на нас ни е много важно те да съдят по нашето съвършенство, от това как ще изглеждат нещата. Склонност да се придържаме повече към формата, отколкото към съдържанието и постоянно напрежение от разминаването на форма и съдържание. Малко повече склонност да държим на формата и обидата и разочарованието от това, че формата в крайна сметка няма да се настрои по съдържанието, което искаме да има. Не по което е, а по което искаме да има. Окей, болезненост от това. Болезненост. Някъде там вече стена болезненост от всички тези неща, за които говорим. Добре. Чудесно. Това е мост и към седмото огледало на есеите. Можем да си поговорим за това и да структурираме наистина ни занятия по огледалата на есеите и без друго сме есеи. И сега има нов модел, който трябва да бъде трансформиран. Той трябва да се реализира. Той ще се реализира отвътре навън. Т.е. наблюдаващия, осъзнаващия, подреждащия ситуацията ще я преподреди. Защото той веднага ще зададе въпроса на по-дълбоко ниво, откъде идва това. Откъде идва желанието ми. Нали, примерно, откъде идва желанието ми нещата да са съвършени.
Аз за себе си ли ги искам да са съвършени? Да, много искам за себе си. Не, всъщност. Аз искам за мене, ама най-много искам за нея. Добре, супер. Колко е хубаво, че тези неща много бързо стават ясни и се трансформират. Тоест, този херпес в случая, примерно, трябва да го сведем до една дума. И ние го нарекохме тази болест херпес изведнъж стана прецизност. Okay? И тогава аз казвам, окей, твоите болести, всичките се свеждат до думата прецизност. Днес работим с прецизност. И това ти става тема за седмицата. И сега ти почваш да гледаш. Аз, дъщеря ми и прецизността. Къде стоите? Къде стоите? И почваме леко да се напрягаме. Прецизността почва да е нещо, което ти гледаш, а дъщеря ти малко я гледаш, ама настрани. За теб на теб е важно в момента дъщеря ти колко ще се доближи до прецизността. И тогава ти ще решиш дали да я обичаш правилно или не. Всъщност ти обичаш много дъщеря си. Обичата е нещо различно от прецизността. Прецизността те охлажда и те прави дистанцирана и студена. Любовта ти е гореща, топла и любовта и прецизността понякога се разминават. Значи появи се четвърти човек. Усещате ли какво става? Почвате ли да виждате пространството? Окей, и това е само с дъщеря ти. Аз, ако ти кажа в рамките на деня, нали, примерно, Владо, децата, килима, вратите, прозорците, колата, прозвъняването по телефона, когато се чуваме, уговорките ни за среща, прецизността, какво става? Оказва се, че имаме един герой в твоя филм, който играе непрекъснато. Той е там. Окей, живота е съвършен дори в своето несъвършенство. Аз съм спокоен с това. Окей, аз управлявам се и се радвам и следвам живота.